Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Еленко Ангелов, а това е моят приятел Янсен Ван Дер Штрудел. Приятно ми е, здравейте! На мен ми е още по-приятно. Янсен ще бъде втори водещ в реалност, само единствено по код Хелт. Ако чувате някакво леко почукване, това е защото реалността все още продължава да се ремонтира и да стане по-добра версия на самата себе си. Както обещах, гледай преданието с Влади Вълев, майстора по бойни. Ми, да. Аз там заявих, че ще те поканя. Да. Така ми дойде човек, който си дигал штанги. Няма вече штанги, забиха штангите. Така че ще хубаво тия мускули да ги кара на малко фокус. Това е шум в ушите. Това не е. Не е ли? Това е шум в ушите и трябва. Ама пак е от реалността. Трябва да се бяга до аптеката. Както обещахме, втората част с Влади Вълев, майстора по бойни изкуства и най-специалното кюшу Димак, той ще заедно с двама от своите ученици ще имаме много практична част, ще имаме и забавна част. Надявам без се. Еротична, от сега го казвам, нямайте очаквания за еротична част, имаше много хубави отзиви за точките, които Влади сподели. Така, конкретно, директно започваме. Влади, добре дошъл. Радвам се отново, че си мой гост. Това, тази прекрасна дама, това са твои ученици. Албена. Албена. Да. Тренира при мен и Любчо. Ти знаеш ли, когато забравиш името на човек, защото винаги се запознаваме с човек и вниманието, дали от него, дали от гръбнак е върху нас. Нали, запознаваме се, нали, така, приятно ми е Еленко, Албена, обаче забравяш, как, че е Албена. Възможно е. Не, възможно, винаги. Тези красиви очи, просто забравяш всичко. Дали от красиви очи, дали че се сръчу върху себе си, знаеш ли как да го отиграем? Сега трябва пак да отида до Албена, обаче не помня, че се казва Албена. Да ти покажа, да ви покажа една техника, уважаеми зрители. Отиваш бавно. Трябва да я заговориш, но трябва да се обърнеш по име. Казваш. Близки приятели, как ти казват? Тя ще каже Бети. Обаче има чешити, които ще кажат ми пак така. Но случва ли ти се да забравиш името на човек? Да, много пъти. Така че ето нещо полезно от мен. Отивате бавно. Всеки си живее собствена реалност. Ао, той се интересува как ми казват приятели, близки. Така, Влади, обещахме практична част. Нека в първата част с твоите... Ето сега, забравих името на твоя ученик. Любомир. Приятели, близки, как ти казват? Любо. Любо. И на мен, още веднъж, че си наш гост. А това Бена. Бети. Може ли Бети? Бенджи. Бенджи. Помниш ли Бенджи Закс? Тек му ще да кажа, кучето бъде Бенджи, да. Бенджи, известният принц. Ти си принцес. Влади, всичко е в твои ръце. Чувствай се като основен водещ. Ние сме ти твои помощници. Ще се включваме с коментари. Първата част е демонстрации с прекрасните ти ученици. След това имаме с него един груп сценарий за пиански бой. И какво правим при среща с човек като тебе? Освен, че бягаме. Според себе и така, си. Влади, си вкъщи. Ефира е твой, ние с Янсен ще се включваме. Искам да ни демонстрираш неща, които си ни подготвил. След това ние ще се включваме с молби, да покажеш някои неща и на нас. Това са елементарни точки, елементарни техники, които съм ги тренирал с много ученици. Внимателно показвам, понеже ако реално нали са, нали, ударите както трябва, просто... То шоуто ни е реалност, няма как да не е движенията няма да се видят. Добре, да, правилно, така. Първо ще покажа с Любчо някои техники. Ако искате, елате малко една идея към мене. Мисля, че колеги така е окей, нали? А ти ще ставаш с мен. Господин Штрудел. Втората техника ще вие бъде сте там. Влади, всичко е в твоя ръце. Да, атака. Ето, блок. От тук. В момента ти приложи техника на кюшо, видяхте. Добре ли си? Това е задължително, Влади, нали? Би ли подсказал, значи удара от лявата, дясната това му страна? Не удар. Това не беше удар. Това не е удар. Просто това е... тук хващам, има по две артерии. Абе не е много да показваме къде е точно. И след това подпомагам с лявата ръка. Ако не просто го направиш това нещо... Ако не помогна с лявата ръка, почти няма ефект. Аз трябва да му обърна по този начин главата. Това положението е губи почти контрол на краката. И пада. Като пораженията са тук свързани директно към сърцето. Какво друго може да ни да друга успириш? Техника, която е малко по-опасна. Нали? Удар. Блок. От тук. Еми не е шега работа. Окей ли си? Добре ли си?
Сега това ми е по-интересно и акцента да бъде, удар, Влади. Ти правиш едно разтриване, един масаж, който трябва да се направи веднага. Казвам го, защото любознателните веднага ще пробват тези неща. Излишно да ви казвам да не ги пробвате вкъщи. Окей ли е всичко? Никой да не го опитва вкъщи, да. Добре ли е всичко? Да. Влади, нека да не спираме да повтаряме. Задължителна е тази манипулация, която ти правиш. Задължителна. Това е кръворосяване, снабдяване. А значи аз трябва да върна на енергията, която съм взел. Предаден удар. Не работя много с енергия. Ясен, усети ли енергията? Усетих. Усеща се. Страх, усетих. Просто това, всяка една точка, която в момента нанасям, директно свързана с сърцето. Има определени точки, които са насочени към черен дроб, към бял дроб, нали? Но те двете техники, които ги показах директно към сърцето, е много опасно. И трябва... Филма приключва. Да, трябва по най-бързия начин да му направя масажче и да го отворя. Подготвили? Аз малко един захват, по-далече. Един захват, да. Това е най-популярното. Да. Да. Дали ще е в дискотека, дали ще е на улица. Осъдеме, какво желаваш? Самонадеяните тръгват да много е важно при тази техника да вдигнеш рамото с завъртането. Били показал, да. Ето. И от тук вече има много техники в стъбините. Мога ли към лицето? Да помоля Ясен да го пробва. Ясен, заповядай. Да. Добре. Ти видя ли как става завъртването? Видях завъртването. Да, айде. Кой? Аз ли го правя? Кой трябва да го направи? Ти го душиш и Ясен да го направи. Да. Само секунда. Секунда. Вие сте екшен герой, бе. Чакай секунда. Това е нещо реално. Това е човек, който си позволява да те души. Да. Но ти си запознат вече с техниката. Намерно. Трябва да дигнеш рамо и да завъртиш крак. Да, добре, да. Дайте, момчета. Ето. Не задължително толкова да даваш гръб. Защо? През това време паспорта е такова с колено. Добре, дай съвет как да го направи точно. Хващаш ме и събавам. Виж как е тялото. Ребром. Тук мога, да. Може ли аз да го пробвам? Да ударя. Така, ляво рамо, дясно има ли значение? Няма значение. Така, повдигам лявото рамо. Направо с лявото. Повдигам? Да, обаче с... Пак ти съм нагъзвам. С дигането завърташ от кръста, завърташ цялото тяло. Да можеш да може. Понеже ако те хвана по-здраво... Дой хвани ме здраво, дори да падне микрофона. Ето. Да, наистина става. Да. Ясно. Добре, нещо друго подготвя. Подготвили ли? Стой, пример. Така, подготвили ли сте нещо? Ако искате пак се центрирайте. Тук с дамата, с Бетие. Да, Бенджи! Да. Спойде. Цели носа? Носа, да. Да, тук е много. Да, много хубава точка. И до лицата. Тук отзад, точката, се натиска. Да. Добре, нека пак да обясним какво точно видяхме. Дамата, сега мъжа, в 90% случаите повече мускулна маса, сила. Дамата да цели какво? Няма значение. Хасара, точките, дали човек е 45 кг или 140 кг, функционират еднакво. Въпрос е точно на място 100% трябва да нанесеш удара или... Добре, аз съм някакъв нахакан проста, който си позволява да тръгна да я душа. Нали, тръгна от душа. И удар. Пожали ми носа. Не го жали. Нека да го направим пак. Дами, които за първи път виждат, могат да запомнят и да репетират това нещо. Който си позволява... Ела, съм само. В реална ситуация, някакъв простак тръгва и си позволява да те хваща. Болезнено е, макар че го правиш много леко. Болезнено, това се прави и с удар. В момента... Дори... Защото е опасно с удар. С удар си... Да. Съпъл, от двете страни обилно започва да тече кръв. Ще се пробвам. Въпреки че ти кавалер. Какво трябва да правя? Да душа? Да ударям? Моли си тази прекрасна дама да я удушиш? Не, както не правят простаци отело, идиоти. Само от тело. Да. Прекрасна, ама доста добре удря. Добре, така популярните слабини нещо ще покажете ли? Самоотбрана за жени. Но най-добре жените също да бягат в такава ситуация, но когато няма на къде, носа. Му сплескаш бушона. И след това бягам. И бягаш. Майкъл много добре го е изпял. Бидец, бягай. Не съм прави на мачо. Бягай. Влади, вие сте, какво друго мога да покажа? Сега, ще направя една демонстрация също, нали, спортисти от ММА, които тях доста тренирам. Да, когато се хвърлят, нали, да хванат краката, да съборят така съперника,
много хора куцат при куцат при самоотбраната. ММА-ци, гледайте. Хващаш ми краката. Да. От тук. Има някакво положение. С остата част на ръката, по гръбначен стълб. Ето. Много е болезно, автоматически, после можем да го пробваме, освобождава. Другия начин, нали, хващаш ме подобно, с лакът, от тук. Но аз го правя с пръстите и става по-бързо. Да. Защото при това положение, част от скудата, аз мога да изгуба. Да. Контрол можеш. Да. Иначе много болезно. Добре, сега аз ще посягам да съборя Янсен. Вандер Штруда, ела ми. Ела ми. Не, там си. Покажи му пак къде да ме натисне, нека да го направим бал. Аз тръгвам да му лова краката. Само да усетиш, хващаш ме краката. Да, дойде съм тук. Ето. Усещаш ли? Да, да. Тук е много болезно. Взема да по-силно да натисна. Трябва ли да бъде... Не ме натискай много. Трябва ли да бъде точно на това място или навсякъде по гръбначния стълб? Значи от тук, долу горе около 20 см. Долната част на гръбначния стълб. Добре, Влади, ако се прекали с натискането, каква е техниката да освободим човек? Защото аз съм виждал хора припадат. Техниката пак е с шамари. Да, с шамар, сега ще демонстрирам. Добре, ти ще демонстрираш, ще ме натисни ме, но леко. Да. Добре, аз сега ще се пробвам. Как точно да се натиска? Ще вземе да ми шибне някой паренчук. С тази час и по гръбначния стълб. Да, долу горе от 15-20 см от гръбначния стълб. Тази час се задейства. Да. Няма че е ляво, дясно. Да. Не, в средата. В средата? В средата. Върху, добре. Добре, аз се пробвам да го съборя. Добре, правиме го в забавен. Правим го в забавен. Добре. Така. Тук. А, горе? Да, натискаш. Ама, боли. Боли, да. Шибни ме, Влади. Ами то се получава един блокаж в... Не, страшна работа. Това е... Даже се завърта свят. Какво друго ще ни демонстрираш? Янсен, заповядай тук. Побойник такъв. Побойник, хулиган, пияница. Какво друго ще ни демонстрираш? Когато и жените атакуват, а тук... Бенджи. Сърце също пак. Може да му демонстрираш. Хващаш за кръста. За кръста и хващаш. Нали? Талианта. Това е много болезнена точка. Това е тук. Наистина. Нещо страшно е, брат. Нещо страшно е това. С двата пръста отгоре. Двата пръста казваш. Да. Така, понеже Янсен има свой видеоблог, то какво да имаш в YouTube, казва се Янсен Вандер Штрудел. Има едни стари окуми, но натърсен е Янсен Вандер Штрудел. С Джей. Могат... Янсен. С Джей, да. Като Джаксън. Джони Уокър, ние сме пияни. Добре, стига с марки. Ще има блип, така. Можеш да видиш много яки неща, патриотични, понеже ти си патриот до мозъка на кости. Исторически. Исторически, уникални штрудели. Ще направиш ли предаване за посветено на бойните изкуства и специално за Влади? Със сигурност стига да има господина време. Да, аз съм впечатлен. Винаги време. Така, Влади, какво можем да покажем още с твоите ученици? Например, при бързи блокове, например, как да отразиш съпротивата на противника и да му нанесеш удар. Давайте. Само ние с Янсен да гледаме, за да мога да задаваме въпрос. Ето почва. Вече ако сте шоу при нас. Отгоре. Да. Ама да не се бие. Не, не. Ръката прониква. Добре, Влади, си позова, уважаеми, говоря на Сем. Не мога да го кажеш, цигански шамар се казва. Защо има такива случаи, където човек, който не е тренирал бойни изкуства, а дори имал смъртни случаи от така наречения цигански, извинявай, че го правя това на тебе, аз съм го чул от тебе да обясни на зрителите. Правилно ли съм запомнил, че имаме широка площ и завъртане? Точно така. Така, добре, ще много го кажа политкоректно. Ромски шамар, ромски шамар. Той зависи... За това е много опасен пиянския бой. То въобще бой е опасен. Зависи на коя страна, коя страна от лицето е нанесла удара. Така, че аз върху това искам да акцентирам. Да кажем, ето този ром си е позволил да ми шибне ни шамар на бавен каданс. На по-бърз. А, добре. Така, аз съм як, дигам, штанги, падам. Как трябва да ми помогне? Кое да... Паднал съм вече. Ай, след малко ще падаме. Къде да се въздейства? Не. Той вече ме е направил за смях и си е заминал. Моята компания как да ме свести? Какво се прави? Значи, ако си спаднал в положение само на... Само към камерите, Влади. Нали, ако си спаднал в положение на... Ето, падал. Падам. В кома или в нокаут, поне първо се начин, трябва да дигнеш човека. Подържаш го.
кръсосваш му краката. Обратно. Нали? Да. Остава така. Ръцете. И гледаш нерва, който е засилената. Ако е ударил от левата страна, търсиме... Ако е твърд ли? Търсиме, да, търсиме от дясна страна. Или обратно, ако е ударил от дясна страна, търсиме нерва от лявата страна. Значи, той е твърд. Твърд най-твърдото го стимулираш. Значи, че той е нанесъл удар от лявата страна, търси го тук, тази част, дясната, и с половната ръка, пръстите, нанасям точно в тази точка, 2-3 удара. Направи го, бъде. Ето защо боя изгражда. Той де да разгражда, професор Дон. Боя те прави човек. Така, какво друго си ни подготвили? Аз... Нов човек, светна. Съм готов за тренировка. Какво друго сте ми подготвили? Може ли да демонстрирате още нещо? Защото имам също... още пиянски бой с Янсен. Също мога отзад някои точки да... Да придържам ли? Да. Да, направим. Ама нали наистина няма да му спира сърцето? Няма, няма. Пак удар. Имаме записи с... Пак удар. Ето, блокираш. И отзад. Ако не искаш вече отпред да удараш, отзад. И той с низо, човек. Да. Какво да прави? Положението на ръката. Добре, можеш ли да паднеш да видя аз какво съм запълнил, как да те свеста като мой боен другар? Да кажем, паднал си вече, нека... Да. Така, Янсен? Да. Парамедик. Така, дигаме човека. Да, дигате го пред това положение. Кръстосваме с краката. Ръцете. Търса къде е най-твърдо. Да. Ами е тука. Значи положението на... Така, трябва да е наклонен. Положението трябва да е наклонен. Да, така? Може да се вижда. Как се... Така, гледаш. Ето, един момент. Подържаш с коленото крака да ни падне. Така. Защото той е неподвижен, нали? Така. И от тук вече, с тази час, биеш 2-3 пъти. Я да видя този парамедик, дали ще го направи. Не с цяла длан, а само с пръст. Да. Добре, нека Янсен да го час повтори. Кракът. Така. Така. Левия крак. Малко десен на са. Левия крак, така ли? Поддържаш, да. Поддържам. Ръката отдолу. Отдолу, да. Главата. Важно е, да. Много загърбихме камерите. Рязък, рязък. Рязък. От миналото ми интервю обещахме, благодаря ти, обещахме, много че... Много човек. Аз също се прекъснах сам. Ти в момента виждаме ни клипове, обучаваше ни хора с български знамена, патриотична организация. Коя е та организация? Това е БНЛ Шипка и Военски съюз Васили Левски. Паравоени ли сте? Не, не. Безпартийна неправителствена организация. Uh-huh. Ама виждам доста готини хора, млади, стари, има ти ги обучаваш. Има деца, включително и деца, цели семейства има с нас. Може да го включиш в Штруда. Ние сме, нали, за, с народа, за народа. Тренираме усилено, тактически подготовки, ръкопашни боеве, алпинизъм. Има хора от нашите членове, които поддържат... Има информация в мрежата. Да, поддържат границата срещу нелегалните имигранти. Знаеш, аз съм сигурен, че аз съм пръщам тренировки. Си високо морален човек, също преценяваш на кой да показваш и какво. При нас всичко е контролирано до минимум. Аз им провеждам тренировки, ръкопашен бой. Има се други инструктори по тактическа подготовка, алпинизъм. Ще покажем ли още нещо с Бенджи? Имате ли нещо, ако се сещаш? Ами... С юмрука се сещам, имаше едно с отворена ръка, съм ти виждал на клипове. Би ли го направил заедно с Бенджи, после ние да го направим? Как да се освободиш ръката? Да, заповядай тук, сетих се какво искам. Виждал съм ти го на клипове. Значи да, застани. Тук, така срещу нея. Ти тръгваш да я ловиш за ръката. Това съм го виждал на клип. Как трябва да се освободи? Да, сетих се. Не, тя... С отворената тя ръка. Не го тренирала. Добре, Бенджи, чакай, аз се сещам, извините, заповядай до Штрудева. Сега, тръгни да ме хва... Първо да вижда и съм запомнил нещо и ще го обясня на уважаемите зрители. Отначало с едната ръка, стискаш му ръка и се опитваш да се освободиш. Нека да обясним на зрителите. Масово човек нетрениран се опитва да се освободи инстинктивно, свива юмрука и тръгва. Сега трябва да си много силен, за да се освободиш, да. Но кое е правилното? Отваряш да ръцете, енергията отваряш, минава. Я да видим на камерата. Вижда ли се как отваряме ръка? Значи, само, Владка, я само помести ръката. Така, това е неправилното. Обаче, гледай какво става. Са. Отварям ръката и веднага се освобождава. Я да видим да си запълнил нещо, господин Штрудел. Да, се затворена. Пробай първо се затворена. Ето, хващаната. Много силен. Силен, силен. Веднага се има един въпрос. Сега да видим Бенджи дали го е разбрал. Защото енергията минава
тук през този пръст трябва от ръката да е отворена, значително. Да. Ние, ако сте забелязали, много удари нанасяме с отворени ръце. Да. Енергията да може да го направя с теб. В филмите има много удари с пушите. Па, Пеперуда, ще го направи само секунда. Значи, Бенджи, аз си позволявам... Ела тук, бе, ела, бе. Айде да. Добре, нека майстора да ти го покаже и пак ще го направим. Сега. Мас, лекочко, лекичко. При това положение въртиш ръката. И се освобождаваш. Ето. Дай. Освобождаваш. Да, да, сега ще го направим. Дай. Ето, че днес пак си на урок. Дай, дай, светър се дръж. Браво. Ето, виж как се освобождава. Супер, благодаря ти, заповядай. Сега. Господин Вандер Штрудел ме подсети за Пеперуда. Какво ме учат моите приятели ММА-четът? И към пичове, на тия години поне ме научете нещо мръсно на улицата. Ще го направя като театрален етюд. Да. Ек, брат, значи правиш Пеперуда. Викам, аз не съм по тук фигурно парзелен. Какво е това Пеперуда? Забуда на противник. Винаги трябва да имаш някакви стотинки. Хвърляш. Той като се разсее... Така, но ти не си от тия хора, къде че ги разсея. Това с монети и казвам, пичо, това ли ще ме учите? Има научиха на Пеперуда. Пеперудата е следната. Винаги. Няма проблеми. Няма, не, моля ти се, ние искаме мир. Не, не, не искам глупост. И от тук, нали, няма да удара, с всичка сила праз. Така наречената Пеперуда. И я тренирам на чувал. Доколко правилно е права, нали, аз мога да бъда някакъв посредствен актьор? Штрак. Ти си запознат. Да. Можеш ли да надградиш това пеперудество? Правете каквото иска да ви кажа, да не го правите вкъщи или не. Аз правете каквото знаете. Аз мога да покажа супер пеперуда. Давай, а не, я на него. Все пак и той е водещ. Зад ушите. Какъв късмет? Зад ушите, нали? Мудъра по принцип това, което го показваш. Да. Тук, да. Вярно е. Тук има много точки, центри, обаче по-опасно е отзад. Къде е? По-опасно назад. Аз с Любчо Деве. Добре. С ръка ли? Това е, от тук, с това положение въртиш ръцете и това се получава. Неприятно. Много неприятно. Изтакаха ми зъбите. Да. Отгоре надолу. По-бавно? Отгоре надолу. Да. Отгоре надолу. Сечеш. Направи го бавно на Влади, да видим какво си разбрал. Те ще го видят зрителите в началото. Аз си го отгоре надолу. Да. Не е там. Тук. Ето. А, да, загрях. Ето, сега се леко чисти, отзад, леко да. Отзад. Обаче положението на ръката не трябва да е директно така, нали, така, да. А отгоре надолу. Отгоре надолу. Има ефект. С тази сега, ръка... По рамото, когато ударя, по самото рамо се чувства ток. Разликата. Ето, първият път така. Да. Има разлика. Трябва да добре, че ни остават ни около 5 минутки да направим така и така сме артистично шоу. Една стандартна ситуация. Ние двамата, пияни, тапанари, иначе сме супер джентълмени. Хвани се заляло. Отляло ли ти е сърцето още? Моето още е в старата реалност отляло. Хвани се. Добри момчета ли сме? Еми, така казват. До някъде. Така, Влади ще изиграна следната сценка. Ти си с прекрасната компания, ние идваме и ти се правиме на мъже. Ще го изиграеме бавно. Ти ще ми нанесеш кюшу, аз падам и да го видя той как ще ме свести. Дали я запомнил? Къде се слага крака? Без удар, къде съш... Моля те, искам още да поживея. И така, за ти, да кажем ние една стандартна тъпа ситуация, която има по целия свят. Ти си с компания, аз се правя на отворен, един отворен штангист като мене идва. Къв си ти, бе? Къв си, бе? Кво искаш ти, бе? Знаеш, кой са, бе? Дали 100 кило човек? Така, кръка. Кръка, прав. Обаче тук трябва да държиш с един крак. С един крак, опора. Ето, да. Брат, да, сега има чемра. Да. Главата. Точно така. Извинявам се. А, как си, то ви светна пред очи. След това има допълнително масаж, който е по-специален. Нали? Я ми направи специалния масаж. Това на тебе съм ви правил много пъти. Хоризонтален. Терапия. Да. Влади е слабо казано лечител. Така че с тези бойни техники, освен че може да се нанесе смъртоносно, може и да се нанесе нещо животворно. Вярваш ли, че ми съветва първо? Виждам. Той, стоит. Секунда, Влади, че падна микрофон. Все пак сме в телевизия още. Звукария е в шок. Ще трябва да ги чисти тия шума. Колеги, дайте знак. Чуваме ли се сега? Предполагам, остават една минутка. Искам да използвам
ефира да ви благодаря от сърце и да ви поканя отново на гости. Научихме много полезни неща. С удоволствие. Да, и една минутка нещо историческо, куриозно, хвани от рот. Ти ще бъдеш основен гост на реалност, но изненадай ги с нещо историческо. Значи, през Втората световна война германските учени са разработили метод на падането. И казват, при падане трябва да се пази първо главата, после гръбначния стълб. Останалите го доработват това след войната и се използва в техния спецназ. И там се разработва метод за скачане от вдишно се превозно средство. Влак, кола. Те казват, че трябва да се скача назад и зад мешком. После краката сами тръгват напред и стига да не паднеш, ставаш на топка, но краката трябва да движат. Това съм го пробвал на трамвая и върви. Да. Ако тръгнеш напред, директно се спъваш и падаш и... Добре, обещай се да дойдете отново. На гост искам да ти стисна ръката. Това е задължено на нашето шоу. Благодаря много. Аз Вицелувам ръка. Благодаря Владка, много. Ще дойдеш ли пак на гости? С удоволствие. Живи, здраве, ди. Пожелай нещо на уважаемите зрители. Гледайте, но не го правете вкъщи. Защото това е майстор и той знае какво прави. Гледайте неговия канал Jansen van der Strudel. С Джей. Jansen. С Джей. Ще дойш основен гост. Винаги съм тук. Гледайте Code Hill, здравната телевизия, защото сме мега готини.